света 7 на стария континент, трети от игрите в Барселона. За 16 години е спечелил общо 23 медала. Кой от кой по-благороден? Липсва му само златен олимпийски, за но сега с вас станем свидетели и на това събитие. Ето го и Валю. Иван Точев и Стефан Иванов са неговите треньори. Разбрахте 7 пъти световен, 7 пъти европейски, като първата му титла е още през 80-та година. Валю вече е на 36 години. Тази среща е малко повторение на финалът от Истанбул 94-та, когато на световното първенство Валентин Йорданов спечели с туш срещу Абдулаев за 2 минути и половина, след като съперника му поведе с 1 на 0. Абдулаев респектира всички свои съперници тук на шампионата. До сега той не е дал техническа точка на никого. Проведе 4 срещи, в които водеше с 3-4 на 0 и тогава с убийствената си кръстачка довършваше съперниците си, победи с технически туш. Но срещу него сега е Валентин Йорданов, живата легенда на българската свободна борба. Борецът номер 1 в света през последните 3 години в този стил. Искам да отворя една скоба, само че Абдулаев е двукратен европейски и световен шампион, така че е един много сериозен състезател. Световен шампион за юноши, Абдулаев, да. Защото от Барселона до сега всички световни титли са само на един адрес в тази категория, Валентин Йорданов. Първа възможност за Валю. Огромно е напрежението. Не трябва само да изпуска краката. Активна защита прави Абдулаев, защото плетениците на нашия борец от партер са поставени на кръв много съперници. Според мен Валю трябва за сигурност да тръгне да носи през мозъка, да спечели 2 точки. Потърси края на тепиха за спасение Абдулаев. Арбитърът Тот от Унгария ги изправя. Тот, бивш европейски шампион в класическия стил. Жалко, пропусната е първата възможност. Нещо, което много рядко се случва на Валю. И сега виждате светкавична атака на Абдулаев, но контратака на Валю. Мисля, че ще успее. Първи две точки за Валентин Йорданов в тази среща. И смятам, че атаката не е завършила. Перфектна защита има от това положение нашия борец. Сега има възможност пак да атакува Валю. Ето, точно това мислех. Две точки отсъди Тот. Жалко само за азербайджанеца. Сега ще опита кръстачка. Много важно е да се защити българския борец. Ето, Абдулаев опитва оръжието, с което срази всички и справя ги в партер. Тот. Слава Богу, 2 на 2. 2 минути и 50 секунди от началото на срещата. Държи се за главата Иван Тучев. Не знам какво му е на него и на Стефан Иванов сега. Изобщо на всички българи, които толкова чакат това злато. Не говорим за Валю, което върви към този финал. 16 години от първото си отличие на европейско първенство през 81-а. Всичко се решава в тези 2 минути до края. Очертано пасиране азербайджанеца.
защото обаче не дава никакви признаци да поиска предупреждение. Много силна атака в крака на Валентин Данов. Нямаше съперник тук на шампионата, който да се защити от това оръжие. Данов и сега спечели точка Валио. Успя да мине отзад. И сега има възможност за нова атака. Отказва се от носене. Това, което мисли да прави, ще му донесе повече точки, за да успее. Секунди, още 3 на 2. Спокоен е на тепикът Валентин Данов, сякаш повече от всички тук в залата. Това са най-инфарктните мигове за нас в първенството. 30 секунди до големият миг за българската борба и за Валентин Йорданов. Абдулаев тръгва в банк. Валентин Йорданов го контролира по възможно най-добрия начин. Няма точка. Но за жало 3 на 3 ще има продължение. 3 секунди преди драма, истинска драма. Не можа да издържи Валио, но нищо не е загубено. Големият майстор трябва да се докаже и в продължението. Жалко, че психологическото предимство сега е на страната на азербайджанеца. Знаете, че след като един от двамата има 3 точки, то в продължението при първа точка срещата се прекратява. И за правилото за внезапна смърт в борбата, дано тос походи азербайджанеца. Всичко в кариерата на този голям спортист, на Валентин Данов, се решава сега тук. Мечтаното злато. Само това не трябваше да става, но Валентин има възможност да контратакува. Ако успее да си освободи левия крак. Атака на Вано! Още малко трябваше. Не е минало отзад просто. Залата е за Валентин Йорданов. Успява Абдулаев да се защити и този път на сантиметър отново. Бяхме, ето! Не. И този път просто инфарктно. Да видим какво ще отсъди ТОП. Точка дава арбитъра ТОП. Студинската маса трябва да потвърдят. Потвърдиха. Само за 29 секунди. Да видим какво ще е новия олимпийски шампион категория до 52 кг. Всичко вече е решено. Най-после и ние имаме олимпийски шампион тук в Атланта, независимо от протестите на треньора на Азербайджан. Абдулаев, който беше пасивен през цялото продължение, сега ще я направи, виждам, седяща стачка. Трябва да умее и да губи големия спортист. Абдулаев стигнаха ръката на Валентин Данов. Така е чакана и страдана олимпийска титла. Просто безмислени тези протести. Нека е честита на българската борба. Залата отвирква азербайджанеца. Щастливи с Стефан Иванов, Иван Кочев, всички, които обичат българската борба.
златното момче Валентин Ордеров на 36 години на върха. Моя колега Вамир Памуков отива с нашата камера, за да направи едно интервю с Валентин Йорданов. Така че аз ще продължа сам. Ето го този момент, този последен момент, в който Валио направи победната си точка. Не виждам никакъв смисъл от протестите на Абдулаев и неговия треньор. 11 години е по-млад Абдулаев от Валентин. Виждате го Сочев и Стефан Иванов. Така Валентин Иванов откри, мога да кажа, златната сметка на нашите спортисти, защото знаете, че двама от боксьорите ни се класираха за финалите. Знаете, че Стефка ще скача в финала на високия скок. Тази вечер очакваме Серафим Тодоров да победи също на полуфинал.